Съвременните изследвания все по-често посочват, че нарушенията в функцията на митохондриите могат да бъдат една от първопричините за безплодието, както при мъжете, така и при жените. Митохондриалната дисфункция влияе не само върху способността за зачеване, но и върху протичането на бременността, както и върху развитието на ембриона в най-ранните етапи. И тук възниква пряка връзка. Както вече знаете, именно по митохондриите електростатично заредената нанопластмаса нанася един от най-разрушителните удари. Натрупването на микро- и нанопластмаса в репродуктивните органи означава постоянно енергийно изтощение на клетките, увреждане на ДНК и срив на механизмите, от които зависи предаването на живота на бъдещите деца. През 2025 година беше публикувано изследване, което установи наличие на частици микропластмаса в фоликуларната течност на яйчниците при 14 от 18 изследвани жени. Средната концентрация възлиза на повече от 2000 частици на милилитър. Вие изобщо осъзнавате ли какво всъщност означава такова количество и колко мащабно е то? А това е принципно важен факт. Фоликуларната течност е средата, в която се формира и озрява яйцеклетката. Попадането на микро- и нанопластмаса там означава пряка намеса в процесите, от които зависят здравето на женската репродуктивна система, качеството на яйцеклетката и жизнеспособността на бъдещият ембрион. Положението при мъжете не е по-добро. В изследвания, проведени от китайски учени, микропластмаса беше открита във всички, без изключение, проби от сперма. Те показаха, че още в рамките на първите 30 минути на въздействие се нарушава работата на митохондриите, сперматозоидите и започва увреждане на тяхната ДНК. Резултатът е предсказуем. Намалява подвижността на сперматозоидите, спада тяхната жизнеспособност и рязко се влошава способността за оплождане. Синтезът на тестостерон е изключително енергоемък процес, изискващ колосални ресурси под формата на АТФ. Обаче, дори малко количество електростатично заредена нанопластмаса, проникваща в митохондриите, е способно да наруши тяхното функциониране. Това води до критичен спад в производството на АТФ, което неизбежно води до понижаване на нивото на тестостерона с 60 до 70%. Подобен хормонален колапс пряко се отразява върху състоянието на съдовете в кавернозните тела на половия член, отговорни за механизма на ерекцията. В резултат, това първоначално провокира еректилна дисфункция, а в последствие води до пълна импотентност. Освен това, проблемът се задълбочава от факта, че електростатично заредена нанопластмаса блокира предаването на нервните импулси. В резултат на това възниква ситуация, при която дори при наличие на сексуална възбуда, физичната реакция на организма не настъпва, ерекция просто не се получава. Тези изводи се потвърждават от сериозни експериментални данни. В частност, изследване на Китайския университет показа, че при животни с хронична интоксикация, микропластмаса, еректилната функция се нарушава само след един месец въздействие. Едновременно с това се фиксира и още един плашещ факт. Разпространението на симптомите на еректилна дисфункция при мъжете по света достига 75%. 75%. Замислете се върху тази цифра. Това не е прогноза, това е реалността на днешния ден. Става дума не за временни сривове, а за устойчиви нарушения, които продължават да прогресират. И дори онези, които днес все още запазват функционалност, непрекъснато натрупват в себе си нанопластмаса, защото концентрацията на микро- и нанопластмаса в околната среда, а следователно и в нас, не намалява. Тя непрекъснато расте. Медицината се опитва да компенсира последствията. Появяват се все по-агресивни препарати.
Нараства броя на хирургичните интервенции, включително фалопротезирането. Операции, които допреди съвсем скоро се смятаха за крайна мярка. Днес подобни операции стават почти обичайни за млади мъже. Само се замислете за това. А какво ще последва? Родителите ще започнат да заделят пари за децата си не за колеж, а за фалопротезиране? Или ще подаряват сертификат за такава операция като сватбен подарък? Истината е, че в това вече няма особен смисъл. Защото какво точно се опитваме да компенсираме по този начин? Ако сперматозоидите масово са увредени от нанопластмаса на нивото на митохондриите и ДНК, ако яйцеклетките се формират в среда наситена с микропластмаса, то подобни технически решения не отстраняват причината. Те само прикриват последствията. В крайна сметка, стигаме до там, че увредени сперматозоиди се срещат с увредени яйцеклетки, а деградацията на репродуктивния потенциал се превръща в норма, а не в изключение. Тъй като яйцеклетките и сперматозоидите вече са заразени с нанопластмаса, това означава, че дори най-първите клетъчни деления при зараждането на живота протичат с изкривявания. Чувате ли? Това няма да се случи някога. Това вече се случва. Именно за това от година на година броят на отклоненията ще нараства. При това този процес ще протича плашещо бързо. Това вече не е въпрос на индивидуално здраве. Това е въпрос на биологичното бъдеще на човечеството. Нарушаването на нанопластмаса в репродуктивните органи вече води до масово безплодие. По данни на Световната здравна организация, още днес всеки шести човек в света се сблъсква с безплодие.